Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Богата програма очаква жителите и гостите на град Сандански в навечерието на Великденските празници. Благотворителен базар и алея на занаятите ще очакват санданчани от 28 април до 2 май. Повече за двете събития разказва Албена Бугаринова, пиар на община Сандански. В навечерието на Великденските празници, традиционно утре в 16:30 на площад България, всички деца от училищата, детските градини и ЦПЛР град Сандански са подготвили ръчно изработени великденски предмети, украса за нашите домове. На този базар всеки, който желае, може да си закупи красива вещ, с която да украси своя дом. И всъщност базарът е благотворителен. Всяко училище и всяка детска градина ще използват събраните средства за своя кауза, за своя инициатива. Така че използвам възможността да поканя всеки, който желае, освен да украси своя дом, но и да направи нещо добро в тези светли великденски празници, утре 16:30 площад България, нашия традиционен великденски базар. Получихте ли вече изработените материали и какви са те? Изработените материали са изненада за всички. Те ще бъдат подредени от самите детски градини, от самите ученици, като идеята е всеки да участва с нещо. Обикновено имаме доста красиви неща, много великденски яйца, картички, лакомства, така че смятам, че ще се зарадваме така на една доста красива и пъстроцветна украса на площад България. В първите дни на месец май подготвяте и нещо много интересно за жителите и гостите на града. Какво ще бъде то? Да, в навечерието на най-светлия християнски празник Великден, по традиция, община Сандански организира алея на българските традиции, която ще бъде официално открита в петък, 10 часа, в началото на парк Свети Врач. Тази година имаме доста голям интерес от занаятчии от цяла България, които ще представят магията на своите традиции, на занаятчийството. Имаме интересни така изделия от восък, битови тъкани, ще има иконопис, художествена обработка на кожа, ръчно изработени бижута. Така че ще получи една своеобразна алея на традициите, която всеки може да си закупи вещ с спомен от Сандански. По инициатива на кметът на общината Атанас Стоянов, екип от общинска администрация и професионален флорист са украсили 6 красиви пролетно-великденски кътчета в парковата зона, които всеки, който желае, може да разгледа и да си направи снимка с тях. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.